аз съм Алекс Мирослав и днес ще ви покажа втората част на Call of Duty Knights of Vortex. И ще ги отваряме отново. Майка ми купи нова кутия. И ще ги залепим към първата, която беше от първото. И нека да започваме. Ето я и втората кутия, където е с стикерите. Да. Фесто, Хънгър и Роко. И Роро. И сега ще ги отворим. Сега подайте! Еха, колко лесно беше. И да видим дали кокошката днес ще има. И да, носи ни и то як късмет. Стикер, дами и господа. Този. И сега да видим къде са. Значи, той е К някъде. А, да. 18 стикер, хора. И да. Ето така. И да, сега да видим другите пакети. Да видим дали втората кокошка пиле ще ги носи късмет. И да, носи за четвърти път вече. И това е някакво нещо зелено. Да, и това е на Руо. Някакво зелено извънземно. Залепваме го, той е номер 8. Ето. Да, яко е. И сега да отворим и пиците. Ето към моите вече пица. И да видим. Да, носят ми късмет. Това е Рао номер 22. На мен е любимото число е 21. И сега почти ни е готова единия квадрат, така да се каже. Едното купче, едната част. Ето го Рао. Много яко. И да, яко е. Минус и аз сега имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. 7 стикера, хора. Много е добре са сега. Сега да видим втората памет. Кошка, извинете. Сега да видим втората пица. Сега да видим дали ще има стикер. Няма стикер, хора. Не знам. Гадно. Тъпа пица. И да. Ето е първата кутия, която може би ще си ги пазя. Да ми е по-компактно и да не бъде много вязко. И да. И да, ето го. И да, хора, това ще бъде клипа за днес. Извинете, че ще е по-малък, отколкото беше миналият. Но не знам, няма някакъв късмет. И да, хора, това беше за днес. Ако ви е харесала тази поредица, дайте палец нагоре и пишете под коментарите. Линк ще има откъде да си ги вземете. Най-много от себе, защото там са по 1,50 и най-добре е ефтино си. И да, и яко си е. И чао, хора!